Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня и че може да пазарувате ефтини игри от G2A. Ако се нуждаете от промокодове в OZONBG, може да използвате моите Hex Promo и Hex PC Promo. А сега да започваме. Искаше да лизне малко с няка, ама... Милото! Ако беше противоположния пол за един единствен ден, кое е първото нещо, което би направила? Какво да направя първо? Я да чуем! Ако бях мъж... Ако беше мъж... За един ден... Само за един ден. Сигурно няма да ми стигне един ден да го чукам на всички, които ме дразнят. Ясно! Ако беше противоположния пол за... Магик. Когато си руският Хари Потър. Трябваше да се изплюя върху него, да го завъртя, после трябваше да го друсам нещо и накрая трябваше да го изпразна в оная дупка. Оле, тия деца какво са правили? Кой ви е карал да го правите това нещо? Ами нас класия ни кара. Реално всички деца в момента го правят, а и бяхме съгласни, така че не ни пречи. Олеле, бошке! Олеле! Горките деца, какъв разврат само. Реално така звучи, ако се каже по грешен начин. Не е лъжа обаче. Е, сега нали, някои деца си правят тестовете в училище и се надяват да нямат две черти. А ти, Мария, на какво се надяваш? Трябваше да си... Майко, виж, объркали са табелата. Щома? Как щома? Някой неграмотник е написал руси с е? Миш, какво трябва да има? Руси? Бах, че излагацията, честно, не мога повярвам. Как мога да объркаш името на столицата на България? Ясно! Той навършва 18 години и е поканил приятели от училище, за да отпразнува. Момчетата доста се забавляват, въпреки че няма нито момичета, нито твърд алкохол. Представата за купон на бащата обаче е коренно различна. Ти видели ли те? Ти видели ли? Чали ги, бе! Играят Rocket League! Какви деца, бе! На 18 години мъже ти видели какъв рожден ден, бе? Къде си им пи***те на тея, бе? Майко... Некви... Абе, седна ли некви игри ми играят там? Играят се там на игрите, това си е мъжко забавление. Какво мъжко забавление, бе? Абе, на 18 години се пие и се яде. И се пи***кат пи***ки и парцали и... избухваме! Аз съм се прибирал със седмици. Те от тримата там, като някакви гелове ми седнали, като пъпади ми седнали, гледат в една точка някакви игри град. Ти пе***а си ми родила, бе. Неква женка ли си ми родила, бе? Ма аз трябваше да го направя купона и сега ще видиш, аз ще го организирам купона. Лелей. Звъни на ку... Ало, то мост се усрал. Не, нали става на 18 години? Купон иска да си прави. Влизам... влизам в хола и кво заварвам, пич? Седат като стари бастуни на бустан. Седат трима и играят електронна игра. Нема пиене, некви пукънки земали там. Ти представя за кои тъпанари става въпрос? Да, отиваш при геша. Събирате всички пачи там. Коя е свободна, събирате ги. Къркане, мъркане, всичко. Знаеш как седат нещата. Знаеш ли схемата? Да. Лелей. Окей, не ми философствай действия. Айде, аз имам. Лелей. Айде. А откъде ги знае той? Тройки. Камене, какво правиш? Какво правиш? Камене. Каменчо. Куста. Куста, бе. Какви сте вие, бе? Педа, сте вие, бе? Това ли ти е рождение ден, бе? Нали аз казах, ще ти го направя, какво направи? Кво е това, бе? Това ли са ви момичетата? Това ли ви е яденето, бе? А? Пуканки! Педали тъпи! Тъпири! Проядо три и се изнасяте, че като ви заритам тука... Аре по-бързо! Аре си взимайте скапаните игрички, си взимайте! Абе, ти нормален ли си, бе? А? Ами ако вярно е такъв... Ти нормален ли си, бе? А? Нали каза, че купон ще правиш?
Това купоне с някакви лайнари ми пиете сокове. Къде са ви пичките, бе? Ти гей ли си, бе? Баща ти сега ще ти покая на тебе къв купон ти е спретнал. Ставай, че съм полел. Дай, кати леп на един. Ставай се обличи и тръгвай. Дай му якщо, ма. Години. Жалко, че няма продължение. Много бих искал да го видя. Това е баща мечта. Страшен актьор Евала. Да. Не го подкрепям по никакъв начин. Всеки човек има право на избор, а актьорската му игра е топ направо. Само една секунда да пробвам нещо. Не грижи, само една секунда да пробвам нещо. Леле. Здравейте, да. Ако гледаш това видео, означава, какво става днес? Само това се говори. Година, ще бъдеш бремена. Изненада! Когато сгадаш да сте на един акъл. Обаче искам и ти да се откажеш от нещо. Какво откажеш, меч? Я. Няма само аз да се мъча. От кво? Ми от секса. Моля? От секса. Моля? Ха! Моля? Кво? Ема аз само се шегувах. Не, аз само се шегувах. Дай ми един сертификат от 150 ля. Не мога така да ти дам сертификат. Трябва първо да те вакцинирам. Що? Ако не искаш да те вакцинирам, мога да ти издам фалшив. Иначе истински ли ще? Не. Колко? Кой от двата? 200. Истинския. И двата са фалшиви. Без вакцината. 500 ля. Не. Не можеш ли просто да дойдеш да ме сълкаш без да се стига до проявата на агресия от моя страна? Не можеш ли? Не можеш ли, Питам! Миличкото! Не можеш ли просто да дойдеш? Моето направо като ме хване ме изяжда. Ама аз много не обичам да ме цунка по лицето. Тати! Ой, че в тази гърци няма ходя. Ай, кората ми отиде. Олеле, плава! Салам алейкум! Тати, мога да взема! Не. Бал се и майките кората. Чао! Отпътува! Снимах я! Снимай сега къде минаваме, да ви еба майката гръцка. 200 лева ми отидаха! Та ти може да вземим! Не, тука няма да плувам аз гръцки води мръсни долу. Вижте какви съобщения получих днес. Здравей. Моля. Някой е прекалил с марсианците. Какво правиш? Нищо, снимаме на Тони нещо, защо? Гледай. Какъв цвят ти беше маникюра? Жълто с бяло. Често казано, мисля, че не се видя абсолютно никакъв цвят или поне от разстоянието, което аз виждах. Ау! Щях да режа наденито. Ау! Рип наденичката! Поздрав за всички телефонни измамници! Мисля, Пинка Илиева! Аз съм майката, да, какво е станало? Ми не мържах да разбира, и тя плаче, и аз плаче, не мога нищо да разбира, какво е станало? Я да чуем. Няма никой, самичка съм. Айде де! Най-много да дойде и да го щупят от бой. Ма Иван удари ли и мога? Какво? Не се бавайте с бабките, ей! Ще дойдат с една точилка или тиган. Намига! Добре! Това ми хареса! Ми той малко ли левия крак да изчупи? На Иван, но няма нищо, те ли? Добре. Ами той на Иван тогава, що му няма нищо, той е и здрав да то на в газа в устата на жената и сера в устата, простак, долен, мръсен и баба и си майката на нова година. Така ли почвате да мамите гората би изроди, гадни, мръсни?
Леле, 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 леле. Тая бабка включи турбо режим. Какъв етап сте сега? Когато попитам колега как върви вечерта. Особен етап. Какъв е той? Това са 4 мастики, примерно. Аха! Това е етапа, да. Как започва вашия етап? Започва с първата. С първата мастика. Да, към изтразително да мога ме закара някой. А как се там? Там е кофти май. Как ще е кофти, бе? Не е ли кофти? Седи си, така, спи си, край. Аз съм хора. Край. Бихте ли ми казали как си изкарва човек в изтразвителното? Особено. На какъв етап сте сега? Да, много добро обяснение. Обаче ме кеви как на другия човек корема е като... Майко мила, как е възможно това? Много странно, изглежда слабичък такъв. Тайна на Майнкрафт. Това е Bedrock. Bedrock-ът е направен от Nokia с фенерче. Окей. Дали това наистина е така? Той я замина маняк. Вик, брат, дарба. Уит, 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 шут, чут, турбо. Вик, брат, дарба. Уит, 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 шут, чут, турбо. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.